Аз съм една от живите истории. Много хора вече от нашите колеги умряха. И съм един от първите травмайстори в океански риболов. Това е голяма длъжност. Това е, ние сме трима души, които са, деца казват, командата кораба. Капитана, травмайстор и технолога. Говорим за травлер, който риболува. Аз зато учих, завърших рибарски техники. Аз се гледам за уреда. Посъхта са, права го, да почна да работи. От мен зависи да ще хванем риба. Зависи как ще го направиш. Защото така съм правил много рейсове, дето са му викали в океана да помага на колеги. Какво трябва му се направи, че да е хубав? Вижте как го представлява първо трава. Виждал съм го на снимки. Да. Ти ме разбира. Не, сега ще кажа с прости думи. Кажи. Хоризонтално разкритие е 120 метра. Тега. Те са големи, въжени трави. Вертикално 60 метра. Три блока, 18 етажни ги грави. Разбира се, какво става дума? А, така. Това е нещо много сложно. Как да ви кажа? Трябва да ти идва отвътре да го разбираш, да го правиш. Казваш си живата история, значи колко години си това? 28 години пълни. 28 години пълни. Само в океанска? Само в океана. А толкова, аз скоро, с жена ми така се смеехме, нали видяхте на Кея? Да. Толкова скъщи съм спал, колкото на корабите. Ама начука на дърва и сега се запазих. Много хора даже изгоряха. Вие знаете много за какво става, за какво става просто. 7-8, аз съм правил 4-5 рейса двойни. 8-9 месеца му остават на ремонта, на кораба, няма човек да пратят, да ма сменят и пак правя рейс. Плащат ли ти за това? Сега, мога да го кажа пред камерата? Кубизъм, ако плаща, ако плаща, ако кубизъм, сега ще кажа нещо друго, което е истина и аз с чиста съвест мога да го кажа. Брат ми да е жив и здрав, работеше в нефтозавода. 4 дена почиваше. По 7 часа. Пенсионер са пак на 52 години. 455 лева пенсия. Аз 28 години в океана, ти знаеш какво нещо е. Вибрации, кана, това беше ужасно. Трагедия. В момента знаеш колко пенсия взимам? 198 лева. 198 лева в момента ми е пенсията. И защо е така? Ами, вече... Ви ми кажеш, що е така. Не сте ли първа категория? Първа категория? На 52 години съм пенсионирах, бе. Първа категория съм как? Първа категория... Али пенсия? Ми как? На 52 години? От океански. Бо да, бе, аз... Само това съм работал 28 години в океански риболов. Аз почнах от 68-ма. До 93-та. А пък първият рейс бех на Албатрос, 68 година, падна един стип под горе ми. Голяма катастрофа. Рязаха ми далаци, работи. Какво падна? Един стип тежест, голяма тежест от горе ми. Даже мога да ви покажем тук в микрофона. Е тук, виж как съм цепен. Иде ли година? Да, да. И встрани. Така падна върху теб ли? 4 тона 200 кила. Стига. Аз съм единственият случай, който е живял при това нещо. Аз тогава бях моряк. Тега. Първи рейс правя. Трала на вода.
Обаче в това време 9 бала вълна. Страшна работа. Точно под Кейп Таун работи, между Индийския океан и Атлантическия. И Стефан Тъпана, помощник тогава беше травмайстор, и казва: Владко, иди закачи гака на слипа. И аз се качам да закача гака. Повече нищо не помня. Една вълна дига кораба, може би 20-30 метра. Тук по 12, до 15, даже до 20 метра вълни ме и заби. И тогава вече аз нищо не помня. Не знам кое е станало. Три пъти пада си по-отгоре и после. Закача с пролока да го дигат, три пъти. Ма смля. Пука далаци, чупим 10 ребра, 10 метра чарама, изкараха ръце, карка, дропа направи. Ма 19 годишна, здраво, пишни деца, извиняй, пишни бе, здраво. Капитана вика, има ли шанс да оживее? И доктора вика така, ако очене дроп, отварям го и го затварям. Аз съм пълно съзнание. А и чуваш това? Чувам всичко. Още не загубих една секунда съзнание. Ако е вика от далака, ще го спаса. И знаеш какво си викам? Да надо от далака. И за от далака, е. Да го показа, 4 часа и половина, кът прасе. Та после хабане на маса, асистент го, славото, той почина леко, просто дан от Сузопо, асистент ме отваря корема със сила. Гях мускулите му се скъсат, спрятах колко е здрава кожата на човека. Отваря да ми, он да ме режи. И радиста ми само попиваше пота. Аз лежа на маса, тебе коли кът прасе. И като изкара лака ми го показа и го фърли през филистрина. И 10 метра чара ме отряза. Ти отряза? Да. Всичко пукнато. Дроп. И точно така ми направи. Писаме, ще живееш. И както е, 60 години станах, вече живея. Кажи сега твоето обяснение за океански риболов, що се разпада? Продадах го на безценица. И защо? Как стана тази работа? Даже имам да взимам още 5000 долара от тях. Има хора по 20 000 долара има да взимам. Има и до 50. И пих по-разсуя на вода. Не мога да ви кажа, що се разпадна, ама интереси. Знам ли на кой са интересите? Интереси. Не. Пък камо ли за мен? Камо ли за мен? Аз съм доволен, че поне си поживях на млади години. Няма място къде да се работя, само единствено в Япония и в Австралия не съм ходил. Къде ли ходим? Целият свят. А 5 години работих на Тихия океан, в страната на Тихия океан в Америка. Пак като травмайстор, нали? Там беха най-хубаво. Там ми са най-хубавите спомени. Защо? Еми, защото човешка работа, бяла работа. Всеки 20 дена на бряг излизаш. Там продукти, пресни, всичко. Както белите хора, се казват. Аз
съм първият бургас, който си купи, той е хиндознай. Първият, който си купи японски мотор, 550 кубика, водно охлаждане с 4 карбуратора. Купи го, в Америка го купих, Кузбей, страната на Тихия океан. Той беше голяма история, тук стана цирк бургас и го докарах. Аз бях първият, който си купи тогава мотора. 80-та година. Даже не знаех какъв данък да му сложа. Какъв е работа тогава, соцлагер имаш ли? Още кажа, дед ме пита за какво помна за цял живот. И като съм в Мексико в Фисена на едно граче, там пък аз тогава на времето много слагах така, фирках ми като млади. И в Фисена да мастикки работи, пък потом пак за Кузбей, там ще вземем пък обзърварите, американски наблюдатели, които ще работят с нас. Едно снима го, виж, ферибота как излиза. Страхотен ферибот. Контейнер воз. Страшна работа. Той е български. Пловдив се казва. Много да не се разприказвах. И кога сме правили манера, кога сме тръгнали от тези седа, да не знам. Малко ударих ти. Моля? Малко ударих ти, викаш. Колко сме ударили, 5 дена сме пътували. Мексико цялата да прекусиш, в Америка да пееш, минавам Сан-Франциско работи, 5-6 града отивам в Кузбей. И аз спая по едно чум на сън, телефона звъни. Владо, ела горе, бе. Обаче като дориш горе, вземи чертежа на трала. То пък кой иска сега? Взема аз, когато работих 130 метров въжен трал, вземам чертежа, се качам горе, с кем? Не му питаш. Де, мадами, ама страхотни. И 7 пръча. Ще ги качвам в нашия кораб, да ги пръскам и с нашите българските кораби и руските. Още влизам, аз спятай 5 дена, махмурлия. Даже викам на българския на капитан, защото ни казва, че има тук хора, ето, малко се измия. Карай, как е бил майката. И нещо питат на английски. Чол мастер, те не мога да поеда, аз бех 30 годишен, бе. И той е къс. Той пак пита. Чол мастер, къс, бе. Оля му вика капитана. И прехвърках някакви искри така между нас, двамата с несълбади. Аз въобще не я знам. Коя е, що е. И тръгнахме. Правим манера, тръгнахме. Пътуваме ние и два дена пътуваме камерона, поновим една мадама същата, която ме пита. Долната с мадама да остане на нас, при нас, аз знам, че се отзавреш. И тя остана. Е. И после една голяма любов между нас. Жена ми вече знае, де. Тя дори в България, тук сир голям беше. Имаш ли снимки? Как да имам, всичко имам, бе. И ще ги едеш да ги заснеем. Трябва да им как изглежда. А, не, за нея ни нямам. Тя ги скъса с жена и всички ни. Ти сте ли до развод? Карай, как да не? Не си старях ми, че... Свърши историята. Ами не. Та любов, кажи как се разви. Ами тя се разви, дойде тук в България на гости. Майната му искаш с жени. Ама как да не? Американката, Мегито, тя цял ден в моята комина, 8 месеца беше при мен. Той беше някакъв помполит от Слънчия бряг, биш военен, после директно изгони, дори в океанския ров. Такива да хамбонаци при нас. И даже настрижиха, който пусне голяма коза, настрижиха. Ма не, аз въобще не мастрижиха, аз въобще не ги бах, с извинение за приказките. Гей селата, максата, защото кораб без помпорит може, без траламайстор не може. Кой ще прави трала? Ма, въобще не ми покажи, но моляците майките ни баше. И Мегито вика, а Владо, колко работи този? Щом на американката не прави причинение. И аз сега почвам, кой да й кажеш сега, как да обясна? И една гаща плявана, колко му знаем английски. Викам, Меги, абе, нищо не работи, просто е помощник на капитана. Добре, кой работи? Тя пак не може да фани сега. И вече накая викам, а знаеш кой е значи поп?
очи, пастор, бе, тя е, разбирам. Е, това е като пастор на кораба. Добре, добре, а кой работи? За тук бях. Смята за кого става дума. И най-важното, което е, той много добре знае, че мегато спи при мен. Те умираха от злоба, стари миракли, и викат мегато горе при капитана да пиена да хапнат. И тя отиде на мишето и се налава между помпорите и капитана. Обаче, онен помпорите е сгонен от Слънчев бряг за алкохол. Той е алкохолик. И малко го влязва и после да предлага на мегато да спи при него. Това е мурук тогава. Зайни сме муруцеше. И мегато и казва, бягай, бяха, няма за мен с глупости. И взима една бутилка, плиска, коняк и сифа на главата. Пред капитана, пред всички събрани там, механици, работи, и мегато скача. Пак тя може за секунди да извика Косгарда по телефона и ще го арестуват. Край, няма да види бял ден. Обаче първо да пита мен. Там, и ми, аз посредно спим, спа. Тя влезе в кабината, нещо мирише на алкохол, но Коста ми светна лампите. Тя реве. Кажи ми какво да правя. И към Коста и ми разправя. Към, абе, бигов майната, към, неща си. Коста, да го арестуват, да го вкарат в затвора тук. Там да посежда на така личност, представител на американците в океана вътре, как ще я баниш? Нали? Че е за така. По-полите глупаци големи, бе. Имахме... Извини ли се? Глупости! На другият са прави, че не е било. Ами ги викам, не му обръщай внимание. Тя завиша висша ихтеология в Асталия. И тя си, тя е страшна работа, много умна. Пак иска да жени за мен, тапанарна от България. Да, бе. Един ден идва и казва, Владо, Суи, там ходила говоря с капитана, идваше с мен, към къде, май хаус, нейната къща. Викам, къде, бе? Викнаме от такси. Таксито пътуваше 2 часа. И стигаме някой голям град. И нико, нещо, няма огромна сграда, 18 етажна, ансансьора, и се качва на тавана, горе на покрива. Дорих хеликоптер, такси пак. Всичко те плаща. Викам, Меги, отивам и към моята къща. Оттам летяхме с хеликоптера 5 часа. И влязваме в Канада, канадска територия. Някакво селище на колно във вода. Те там работят научен труд и там живеят. Пълно с такива, като ние. Дойме мине на рибарски анафор. Води. Риби големи. И сега българ на коня ще. Кръвта ми е рибарството. Викам, Меги, какви са сриби? Трябва са наши, айде ги фаним, ма. Ти викам, луди си, че карат за тваренка. Викам, за много време, че направи един гриб. Аз това ми е занята. Ще направи един гриб, че ги фаним, викам, бе. Ми ти викам, луди си, че те вкарат за тваренка. И там, като отидахме, пим кафенци, уиски, и да ние на тази верка, актриса Майя. Капак. Викам, Меги, ще удара. Взима ножеста за коня, вика. Имаше един ненче. Какво се е помислила тя за българите? О, много хубаво впечатление остана. От кого? От тебе. Ай, ви сега. Знаеш, кой ми викаше? Ти викаше секс маняк, вика. Му 10 пъти на ден, бе. Аз 3 годишно впечатли, бе. И тя тогава аз бех и здрав. Пак съм си високо, но по-як бех. Ти каси, стронг, вика, стронг, не ме си.
Бонас беше наказателната рота. Аз единствено, който няма да казвах, защото бях специалист, да се казва, хорих пожелания там. И най защо хорих? Аз си казвам често са. Да, държи бъди да се чува заради хубавите путки. Хубави, страхотни жени има там. Всичко русо, с големи сини очи. И аз три рейса подред правих там. Просто по Олимпиадата, 80-та година. Пак съм в Бонас. Морето замръзна. Ленин тогава дойде и на зима. И на докара и надвързвам 37 причали и край. 7 месеца нищо не бачкаме. Всичко замръзна и цял ден изгърда. Рейса не свършва. Имат едно вълко. Като цун, обаче 5 пъти по-голямо. На 6 етажа. И аз се разковам топло. Искам една хубава мадама. Върви пред мен. Те там си калпачета, докарани, хубави. И аз вървам по дърния. Тя са Кипри, да огледа така. И към, аз пък вървам по дърния на български. Много си хубава, базика ми, аз не ми говоря, а тя въобще нищо не разбира рускинята, само време не се обръща, така и са хини. И по новия, че на втория, третия етаж едно кафе. Тя седна на кафето и си поръча нещо, кефир или какво такова, и аз едно кафенце си поръчам. И по тя каза, ела тук, на руски. И отивам, къси и къти, що? Къв си? Грузинец, арменец, към не, къси, българ. Тя като чу българин, а иностранец, така беше така иностранец, мума с кой ще отиде. И почерпваме се, отехме на ресторант. Морски вълни, кой беше, Дария море или кой беше. И накрая викнем на такси, още тогава на времето, 80-та година, като от рода на мобил фон, обаче не е GSM. Като какво става? Много хубаво. До едно нещо като джипка, такси. Качих ми се вътре, нещо казва на руски, аз не фащам и тръгна и пътува. Изяхме извън града, работа, идвам, какво става, къде отиваме ние? Аз бех малко влязал вече на водките, отиваме един блок, почерпим малко и сутрата събуждам се, някой звъни на вратата. Гледам, мадамата я няма. Ставам аз, отивам, отварям един капитан. Морски обаче, морски дрехи. Като маскива за страна каструна ми отдава чест. Викам, какво става тук? Бе? Не е без мета, това е истина. И викам, какво става тук? Викам, къде съм аз? Бе? И то ми се представя нещо. Викам, е, влизай тук. Бе. Па хладилка ми показа тази вечерта. Фрешкам, всичко вътре, отпили мляко. Мурманск. И той казва, а не, къде е Тамара Александровна? Тамара Александровна се каже с. Не знам, на работа към отиди. Аз не знам какво става са. Викам, ми ти кой си, бе? Адютанта, вика. Вой, като ми каза, адютанта Тамара Александра. А тя била полковник, бе. 36 годишна мадама. Викам, влизай. Изкарахме водките, като ги запукахме. Но той, докато се опуваше, като сена, хайвери, майвери. И като почнахме, и по едно вика, аз вика, тръгвам. И в момента, докато каза, тръгвам и замръзна. Тя влиза. Кой му каза на руски? Тоест, так! Се изпълна кастуна, чест удари и замина. Казва, Володя, сега да ти кажа нещо. Ние сме приятели с теб. Повече така не искам. Казвам, Тамара, какво става тук? Е? Няма ти кажа. А тя ме закарала в едното граче, морското, на Мурна заведете с подводниците работи, аз не знам. Може не знам къде се намирам. А за първ път видях, между другото, там ми го снимай, защото може, снимай го. Аз го видях, за първ път видях как се отварят скали. Стоях на терасата, тя ми показа. Е, там биха скалите и се отвори скала, влезе под вълница вътре. Беше над водата. И отвори скалата и влезе. Това, кой да ме обеса, аз не мога да издържа. Аз го видях с очите си. Как се отвориха скали. Ками, това ли има? Какво знаеш, вика ти? Им подарява един часовник, олимпийски, за олимпиадата в чест, златен. Това е като подарък от мен, вика, да ме помниш цял живот. И аз го стоих на ръката, първи ден, почваме работа, заминах в океана и излизам вънка, пускаме трал. И аз понеже, нали, командвам и правя така, вира, да пускат трала и да го вират майна. И като изпухах часовника в лебедката, на дърб стана. Часовник за 500 руби, тогава бяха много 500 руби. Олимпийски с всичките му инициали, златен часовник. Ми го подари жената
и за спомен за България. Ай, такива спомени. Така е. Сега, за да завършим, какво ти остана от тия 28 години и така един най-голям спомен? Американката, жена ми, това е истината, което, защото жена ми, защото тя на тези перипети никой нямаше да издържи. Тя издържа. Тя издържа. Ела, е къде. И пенсията. Хубавата голямата пенсия. 198 лева. Нямаш нещастен вид обаче, я ти кажа. Така, като чакай, човек... чакай, за кой да ми пука, Хиндо? Аз се чувствам още здрав, мога да пия, мога да върша и другата работа. Още, дай Боже, нали? Кой ми пречи? Морето е мое. Морето е мое. А хора, където си искам? Пане, откъде се заведам? Ей, сега почва сезона, по цяла нощ излизам от морето. За кой да съм нещастен? За кой да съм нещастен?